кухня сосната магиосник. С нощ в ръка съм истински художник. Всеки ден с ръбом приготвям ястия, поправки и вкус, ново вдъхновение. Аз съм готвач, огъня танцува. Здравейте, казвам се Петър Горанов и съм бивш възпитаник на професионална гимназия по туризъм. Сега ще ви разкажа малко повече как се развих в моята професионална кариера като професия готвач. В огъня танцувам, фалбе аз пламъка издигам. Мастер шеф, в кухнята съм цар. Смешна звезда, тук съм на върха, какъв дар. Всеки готвач има тайни скрити, но аз правя чудеса с ръце даровити. Мастер клас, всяко ястие създавам всеки вкус. Тук получих основите на моето професионално развитие. Тук в тази кухня прекарах много часове по практика. Искам да благодаря на моите учители за професионалният опит, който ми дадоха. Здравейте, днес се намираме в ресторанта на професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев. Днес наш гост е бивш възпитаник и нека се представи с няколко думи. Здравейте, казвам се Петър Горанов и съм бивш възпитаник на професионална гимназия по туризъм Михалаки Георгиев, град Видин. Добре, как реши да избереш нашето училище? Как те привлече то? Самата гимназия наистина дава много голяма и успешна реализация и аз реших наистина да се запиша тук в гимназията, за да мога да придобия опит, практика и умения. И така, кой ти е бил любимия предмет в нашето учебно заведение? Математика и биология. Хареса ли ти нашето учебно заведение през 4-те години, които учи тук? Да, много изключително харесва, защото в нашето училище, в което и аз съм бил бивш възпитаник и сега настоящите възпитаници наистина могат да вземат много труд и много усилия за благодарение на нашите преподаватели, които предават професионални подготовки, професионалните практики, от които ние черпим опит, за да се развиваме. Ще разкажеш ли през коя година завърши и как беше последната ти година в училище? Да, завърших. Аз съм випуск 2021 година. Завърших. Последната година беше наистина много емоционална и вълнуваща, защото всеки един млад човек чака краят на образованието си, но наистина след завършването много добре се развих в професионален план, в професионална кариера като професия готвач. Започнах първо в едно от най-елитните заведения в града. След това се преместих в друго заведение в Видин, където станах главен готвач. Също така 2 години подред ме канят на изложение за Денят на трите крепости към Регионален исторически музей. На шеф Петър Горанов. Силни аплодисменти! Какво те накара да избереш специалността готвач? Специалността готвач избрах още от дете. Това е детска мечта. Освен, че работя като главен готвач, съм и студент, изучавам педагогика. За бъдеще искам да стана педагог. А какви са ти целите за напред в живота? Ще се занимаваш ли още с специалността готвач? Разбира се, винаги един млад човек трябва да се надгражда, независимо в коя сфера. Какво би казал на сегашните готвачи, които изучават специалността? Искам наистина да им пожелая от все сърце да учат, да се развиват, защото наистина градът ни има нужда от млад народ. И младите наистина могат така да направят, за да може нашия град да се развие също така и в тази сфера, в която съм аз. С какво нещо ще запомниш нашето училище? С умения, опит, знания, практика, реализация, добри приятели. Би ли се върнал в училищните си години? Разбира се, че да, защото тези ученически години са най-сладки, най-хубави и са един от най-хубавите моменти в живота. Какво би искал да кажеш на твоите учители? Искам сърдечно наистина да благодаря на моите учители за знанията, за уменията, за професионализма, който имат
и ни дават добра основа да се реализираме успешно и да бъдем възпитани по-добре, защото нашите учители, те са повече като родители, защото ние сме постоянно с тях. Благодарим ти.